няма светкавицата да излиза добре. Аз ще изпратя на Адриана в Фейсбука, той има един Данго. Как беше бе? Анонса. Данго анонса ще му кача разни снимки такива. Може да съм ги хванал добре. Има ли на няколко? Така ли? Добре. Бе видео се. Не знам, ще ги направя тия деца от новите снимания в един албум във Фейсбука. Просто има ограничения да ги гледам само своите данни приятели и от тях искаш свади. Макар че видеото може да направя 2-3 и си кача в YouTube и ще пратя линква. Защото на видео горе-долу хваща. Mi cartera por imán que a tu ambición le hizo ser un jurado de pasión. Vampirita de mi noche de champán, nunca te olvides de que en la buena te encontré, en la mala te perdí, y jamás tu mal recuerdo tendrás de mí. Consóltelo, sobre tu figuración, de Просто за само un hombre bueno, hoy sin preocupación, puedo decir que en la buena te encontré y en la mala te perdí, y al final me siento solo lejos de ti. Gracias.